Здравейте хора, аз съм Бедбой, това ще бъде малко по-различен клип от останалите, които съм правил. Така, чай. Така. Това е една рекламка на BRMG. Така. Сървъра е български. И така, сега да покажа просто какво представлява сървъра. Секунда. Момент. Така, хайде, да. Така. Ау, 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 не да изазва. Така, секунда. И се намерят. Аха, ето го. Отново са побирали всичко. Аха, окей, попаса. Така. Сега. Сега отиваме на спаун. Така. Та, ето го спауна и малко ми забива от начало. И така. Така. Секунда. Стартвате с кит, това че този кит ви го дава, там може да го използвате. Аха, яко. Мога си го използвате всеки път. Така. Да, всеки път може да използвате кита, това е яко. И е така. И сега. Какво представлява сървърът? Ми, смисъл, като влезете, ще прочетете за какво става въпрос. Helper Foxy FNF, FN, не знам как се произнася. Той дори ми писа. Да, его. Така. Тега е пича, ако гледаш клипа, участваш в него на 100%. Така. Така, какво да кажа, сървър е мега якия, в смисъл PvP е сървъра. В смисъл, това е якото, че този сървър е мега, кейф ма този сървър просто. Трябва да видите какво става, просто има тук фекшени. Китвите колко пъти си искате и си ги таковате, си ги спамвате или си ги презареждате, как да кажа, не знам. Секунда, че малко забил от начало. Така. Не, не беше тук. Ето така. Сега този чест пак ще го напълним. Значи. Така, секунда си оставя другите неща и ще отида на спауна. Ето пак си го взех кита, както виждате. Това е, не знам това бък ли какво, не трябва да го оправят. Значи тези плод ще ги махам. Бак. Няма бак. Спаун. Не, няма ти на спауна. Да е така. Да покажа ларповете. Тъй, аз имам 0 долара, както видите. Това е. Тук се извършва евента. Забранено е PvP-то в евента. Евента почва 6:30 при 15 човека. И в момента сме около. Да, знам. Около 15, може би. Не знам. Така, сега да ви покажа другите ларпове. Ларп End. Аре. Опа, опа, така. Това е Ларп Енда. I hack it your net. Окей. Това е Ларп.
Така е, да, както казах. Мислях, че някой ме удари, но не. Около кученка играя. Там, секунда. Не, не. Така, ларп. Ларп. Ен, а, то е било еншоп, не еншоп, така. Така. Не знам какво това трябва да бъде. А, окей, така, така, че... Information Warp. Това е Warp, от който може да слагате енчант на айтемите си. Добре. За да използвате този Warp, трябва да сте Bear. Добре, мечок. Също така е позволен ранг да енчантите, примерно от някой... Е, някой сервер, окей. Обаче аз не виждам енчант. Аха, видях. Добре. Окей. Това е смисъл, не знам как да го нарека. Warp, F-Help, не знам какво ще означава F-Help. Секунда. А, окей, това е за Faction. Warp, Info. Дайте ви го Warp Info-то, да фак забиват, така. Ем, тук си прочетете правилата. Какво? Аха, това не го знае добре. Ем, доста яко е направен тук. Това е... Warp... Warp е построен от Иван... От Иванов и от Текс. Не знам, не мога почета. Сега... PvP. Така, махам сега тем, че са да не мога бил. Така че имаме... Тук какво беше то от CMR? Така. Това е Warp PvP, то мисля, че е на плосък свят. Това не че мисля, то е, то си е на плосък свят. Доста яко е построено, обаче не знам какво е това, но не може да се минава. Не знам как се направи. Обаче това е мега яко. Не знам какво, обаче мега яко. Чакай. Сега Warp. SMS. Няма смисъл да го кам. Окей. Накрая ще ви покажа Warp SMS-а, това е последното. Секунда. Става ми. Тук е скайп за връзка. Онерите. Кива. Към. Тук пак е спауна. И сега последното Warp SMS. Така и SMS. Тук. Ама това е за BR 2490. Така, не знам, окей. Така, още не са ги направили. Така. Мисля това да бъде от този епизод. Така. Така, това ще бъде от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, харесайте. ако ви е харесал клипа, може да влезете в този сервер. Разбира се, много як сервер е. Та, от 6.30 по 15 човека има евент, както видяхте. И сервер е PvP, което е... Нали, който е специалист по PvP, може да дойде да се пробва късмета да един какво ще направи. Та, това беше от мен. Нигде ми забила точно на края. Така, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. И... Бай-бай.